Здравейте, YouTube! Аз съм Виктор, а това е до мен. Енвер. Точно така. Отново. Сега ще ви покажем как да си вземете Oracle клас, който може би почти всички го знаят. Ама както и да е. Идвате на Батлиона. Натискате тук. Class Shop. Давате, нали, надолу, докато намерите Oracle. Ето го. Натискате. Бай! Много лесно. Обаче пък е силен. Да, по принцип това е. Това защо съм го взел? Така. Нали, изтриваме го. Class Shop. Oracle, ето го. И следващия клип може да бъде как се взима пиромансър. Така, идват си тук. Бай. Готови сте, пичове! Който се е абонирал или нагледа, е пич. Да. Ето, Oracle, ето. Вече си го имате, може да си го слагате. Ето ги атаките, нали? И да. По принцип, защото клипа стана много кратък и ще покажем, нали, нашия инвентар. Тоест какво има, нали... Какво имам? Моя герой, след това ще бъде неговия и така. Аз и Виктор по-точно играем в комбина. Аз имам един герой на 37, а той на 47. Така ни споделяме и си играем заедно. Те са с Oracle. Така. Не е от най-силните герои. Обаче пък не има кеф много. Той ми помогна, нали, за Black G5, аз му помогнах за Некромансъра. О, не. Какво направих? Добре. Така, махам черепа. Т.е. пета. Да, обърках се, извинете, моя грешка. Тук да е геймплей. Ето тук. Ето, вече сме без пет. Да. Значи, ти го махаме. Ти също. Ето. Ти го също го махаме. Той се, какво са ти спокуци? Ти съм се влизал. Добре, ти става. Значи. Ники. Що по дяволите? Най-къв ми влезе. Добре. Да. Нискай тук. Ето. И това е меча. След това този меч. След това броните. Имаме волве шаман. Затвори! Имам хорк. Мамо, затвори! Имам мастер рейнджер. Имам некромансър. Имам Oracle клас, който ви показахме. Имам и шаман. Да. Това е Black G5, нали? Те минали епизод, ако искате да го видите, нали, обърнете се. Той е една яка глава. Ще видите. Шоше, ето. Малко са смешен. Обаче силен съм. Те яко. Сладичък съм. Сега ето тук. Това е от Legion Tokens. Това е някакво шиване на метал, което го изтриваме. А това са яки крилца. И
Наистина не откачай, Виктория. Наистина странно ставаш, когато си нервен. Точно така. Тук ти ноти from Nougat. Искам да кажа, че Виктор е много напрегнат човек. Сам дето той е голям пичага и който ни гледа, искам да знае, че е голям пичага като нас и най-вече много като Виктор, защото той е най-големия пичага, който съм срещал в живота си. Thank you, Embedded. Ти спич. Не точно като ми. Бъркам се, ти спич. И това е от нас. Преди да кажем довиждане, ако искате да ни питате някакво нещо, аз съм професионалист, научил съм се от Виктор. И ако искате някаква броня, оръжие, каквото си искате, пишете в коментарите и ние ще ви отговаряме. И също ще заснемем видео за вас. Вече Довиждане, YouTube! Обичаме ви!